Ето, с Батки рубрика. По нощите отново събираме подписи за регистрацията на партия Величие. Ето го химикала. Феникса. Да, за късмет. И... Искам да кажа нещо на хората. Той човек не е спал. Не щеше да се качи вкъщи. Продължава денонощия наред. И мисля да го оцените, не като другите. По банкети, по хапка, по сръбка. Сега е 10 часа. От София идва. Продължава за Неофитрилски. И би трябвало да подкрепим такива хора. А не само лайкажи. Хора на действие. Ето. Чакай бат Пиро да напише. Отново. Ето. И Рил. И Ко. Ла. Ев. Ки. Ри. Лов. Чай, че не видя. Егене. 67. Не го казвай, че уче. Симо, само това му Да. трябва. И на Цанов. И подпис. Така. Ето. И той е отново в списъка. Значи предния път... Но не е в партията. Да, но предния път и... Оказва се, че съм може би Къде? от единствените, дето нито съм в партията, нито искам да Депутат съм да си. депутат. И обирам калая. Значи той го прави, защото този човек е луд, в добрия смисъл на думата, съвсем сериозно говоря. И е единственият, за който аз мога да си мръдна задник. И да си го заложа. В буквалния смисъл. Не за симотека, а да го заложа, виждате какво ми се случва и на него. Но по нощите Трябва да се оглеждаме действаме. сега. Да не е тук някой Да не дори симотека. да не ни държи 5 минути във въздуха. Настрави сме се от страх. Ще видим Феникса дали отново ще изригне от пепелта, нали така? Ами, имам бас Така. с един човек. Каза, че партия Величие ще направят всичко възможно да не влезе и този човек. Да не влезе. Аз казах, ще направя всичко възможно този човек пак да влезе. Но без оня тулуп. Той тулупа го няма. И мисля, че заслужава човека. Какво трябва да направите? Които се чувствате българи. Повече няма да молим, да просим. Ние не сме и просили, но Почваме атака си. почваме атака и показваме неща, истински неща. Кой какво мога върши и те какво са направили до сега. Почнахме да ви покажем какво мисли да прави този човек, какво е направил този човек. Ако намерите един да ви покаже нещо подобно, да я направил в България. Един нужник, младите не знаят какво е нужник, КНФ сигурно и това не знаят, тоалетна, която те направиха държавата, но те не са построили една. А този човек направи чудеса, ще направи чудеса, трябва да го запазим, трябва да го съхраним, прибива се и сега му викам, внимай, кървяса ли му очите, не е спал, 100 срещи, утре пак срещи, нерви, мачкат го, от всякъде 3 милиона взел, 30 милиона взел, спираме повече да обясняваме. Ефтин им прави. То за 3 милиона няма да си мръдни задника никой. Особено той полковника му дава каселя, и как си мислите? На то с 3. По-към 300 няма да съгласи. То те 10 евра. Не, аз съм искал да те ме отказали. А, те ти отказали? Да. Да, бе. Той да не е симотека. Така че пак стартирахме с Кадема стартирахме. Да, но съм Кадема. Предния път с оня тулуп не бях. За да избегнем по някакъв начин да ни регистрират, вместо 2500 подписа ще регистрираме 10 000. Айде, лека вечер на всички. Чао и вярвайте в този човек.